Здравейте, да добавим и нещо за кайсиевата тема във форума. Тук има една дива джанчица. Бих казал, че е на 5 или 6 години, ако не ме лъже паметта. Беше една тънка клечица в началото и реших да я швадисам с една кайсия, защото по това време силистърската ми кайсия страдаше от някаква гъбична болест и реших да я спася тук чрез тая джанка. Швадисах 3 клона. Този беше най-слабия и най-насянка. Този е следващия и този беше най-силния. Ето тук малко контражурно, но ето тук ми е шламата. И това е бил калема. Естествено той бил много по-къс тогава. Това е връхчето на калема тук отгоре. И това са били 3 пъпки, които са подкарали. Това калем е на 3 години. Вече е може би 4 см дебел. Първата година е пораснал, разклонил се и е расъл някъде до около 2 метра височина. След това, втората година е расъл още доста нагоре и третата година, миналото лято, е направил оная корона, която е някъде на около 3,50 или малко повече във височина. И през същото време неговите братчета, другите клони, не са скочали. Всичко това по върха са плодни пъпки. Естествено, това е невъзможно забране, това трябва да се реже, да се оформи и така нататък. Но тъй като тази кайсия не ми е толкова важна, тя по-скоро експериментална, се ме оставил да расте, за да видя естествената й форма и как ще се развие през годините. А в същото време тук долу имам разклонения, които също имат плодни пъпки, така че евентуално, ако прецениме, че този микроклимат тук до оградата на комшиите е по-добър и тая запази плод, кой знае. Но мисълта ми беше, че кайсия на дива джанка прави огромен приръст и много ми харесва това, че снатките нямат разминаване в скоростта на наддаването. И още една шламичка тук на дива джанка. Ето тук долу е присадката. Това клонче го оставих нарочно, за да видя дали по-близко до земята ще се държат по-добре пъпките. Иначе тук покрай това дърво имаше малини, така че в началото махах всички ниски клонки на тая присадка. Тая година ще бъде трет, с други думи това са 2 растежни сезона. Като първия сезон е расло до тук, аз съм я рязал. Втория сезон в миналата година тук беше пуснал един литорасъл, който го отрязах миналата седмица, който беше 1,70 м висок, права пръчка нагоре, разклонение и всичко е с плодни пъпки. Тия литорасни съм ги оставил нарочно, защото мога да ги ползвам за калеми. Ще се отдръпна малко, защото не се вижда. Това е около 1,20 м-30 литорасли. Всичко това е само от миналото лято, като тук се вижда къде съм го спирал да расте, къде съм го прищипвал или отрязал. И въпреки това той си е разклонил и си е направил страхотна корона. Като се има предвид, че на това дръвче е абсолютен мармалат от присадки. Тук съм сложил 2 сини сливи, тук има някаква друга кайсия, всичко това са неизвестни сортове. Има някаква културна слива, някаква друг вид джанка. Тук мисля, че това пак е някаква синя слива. Така че това е малко сравнително слабо дръвче, което когато правихме дренажа с дъждовната вода, който минава тук отдолу, багера не можа да го изкорени и то остана живо. Тук имаше един голям стар пън, изгнил целия пълен с мравки. Аз мислех, че това няма никакъв шанс да живее. Но дивите джанки са супер устойчиви, очевидно. И ето е тук присадката на синята слива. Чудесно са се заляли. Дори и тия кривонделести и тук съм опитвал нещо под кора или нещо от този сорт. То почти е заляло и разцепило, но въпреки това се държи. Миналата година това имаше цвят тая слива тук, която е шладисана. И тая присадка също е супер крива, всичко е на някакви чепове и бабуни. Но ми харесва това, че заливат много добре и не изостават като растеж подложката и не се разминава с присадката. И тук е една полумряла кайсия. Това е марколещи, която не съм много сигурен какво, предполагам, че някакво гъбично я покоси и 22 година мислех, че е изсъхнала и отрязах я така начукана, за да видя дали ще поднови нещо отдолу или да избия от подложката. Тя пък изкара
3 литорасли, които за 2 години, това е двугодишен литораз, той вече е примерно 3 см. Естествено не може да остане така, но това е експеримент. Това е за първата година е пораснало толкова, на втората година е пораснало още. Аз съм ги скъсил всичките само и само да не стават високи. Всичко се е напълнило с разклонението с плодни пъпки. Насам още много нов растеж. Като този растеж тук е в късно лято. Тук съм отрязал. Това е късно лято и въпреки това, въпреки че дървото е очевидно болно, макар че не е старо, има достатъчно сила да продължи да расте. И това е втори живот за нея. Ще видим тази година дали ще цъфне, дали ще задържи плод. Така, показвам и най-злощастната късно съдена силистренска кайсийка, която всъщност е донора за тия надолу, които ви показах преди това, на диваджанка. Тя миналата година хвана тази монолиноза и някъде към юни-юли месец, мисля, че юни беше, и опадаха всички листа, клоните изсъхнаха. Грозна картинка и аз в общи линии отрязах всички клони. То се вижда, къде съм оставил 3 разклонения в общи линии. И тя за тия 2-3 месеца, които ставаха от сезона, успя да си пусне нови клонки, нов приръст и си се оформи една нова коронка, което означава, че е възобновила за половин сезон, реално погледнато. Сега тая година не виждам да има никакви... може би и тук има някакви малки плодни пъпки. Трябва да я орежа естествено и да видим дали ще продължи да живее или моли нозата ще я оттрепа отново. Но за всеки случай съм оставил една издънка от подложката. Ако се стигне до това да се режеме до тук, да използвам това и да пробваме някои от новите кайсии, които дойдоха като калеми от Славян и от новата овощна градина.